То товара са, че изгния, гледай колко е прост, брат. Пребаси колата и се кефи. Тътна картица, брат. Ти прича на... на тракта, да. Ого! Спалдал ли се? А, какво видях? Не! Това е, искаш ли да бъда като акалито на това? Чакай малко. Задник! Не съм виждал задник! Кур, кур! Мале! Кур не съм виждал! Аз съм жената на Мопо. Коста, гайс! Хлоу! Малко ще поиграем. Аз се думкам с Петровчо, брат, реално и аз съм спал с мъже. Двама капли, но взимаш някаква маска. Брат, реално и аз съм спал с мъже. Не! С приятели ми скъсахме. И понеже днеска е 14-ти Свети Валентин, може ли да ми донейтете за малко само? Аз наистина не съм за парите хора, разберете ма. Просто понякога с приятели ми като скъсаме и връзката се прекъсва. Ай са. Стрипче, спалдал ли се? А? Спалдал ли се, стрипче? Кой да са спални, бе? Какво за? Не е удрусиране. Да, две. Дай да видим, бе. Дай да им коста. Вкараха ли? Гол! Аааа! Началник Цеко много заребява, че да им кого заребява. Абито, ама тя не му връзва, иска пари, пак Цеко по курви само вари. А, иска му парите, еле? Сериозно ли бе? А, не го вярвам ти нещо. Не, ти не го вярвам. Абсурд. Чули бе, знаеш кой ви каза? Какво е? Че абито ти искала пари за секс, пак ти какво си бягал? Абе, те само измислят, бе. Ама знаеш кой ви каза? Е, тоест Мити Год го ви каза ти нещо. Той Мити Год си ги измисля някакво. Да, да, ама вярвам ли ти нещо? Ма тя абито и тука. Ма ти си заребявал абито, пак да, ти искала кинти. Нали? Ма виж как спамят ви, защо спамят те? Той е свикнал. О! Спалдал ли се? Направи микрозон монитора! Казвам ти! Голяма песен! Монитора нищо му няма, винаги го бия монитора, бе, човек. Колко му има? Виж сега, виж. Виж сега, брат. Виж. Нищо му няма, брат. Казвам ви, че монитор е Nokia с фенер, бе, човек. Сега ще ми тропа он е от честия етаж. Кой ли ден ще се качем, брат? Не е, е, стига тропа с тоя чук, бе! Майка му дай, всеки ден! Ремонт правиш от 5 години! Бах ти! Кой ли ден ще се кача, брат? Чукай бе, братле! Чукай бе, братле! Чукай бе! Чукай бе! Чукай бе! Чукай бе! Чукай бе, човек! Чукай, какво ти е бе, братле? Аре, чукай бе! Не! А да, ама той нетко, примерно за месец прави по 200 лева. Всичко отива за него. За абсолютно всичко заминава за него. Get Rekt is gifting 100 суба. Копеле! Get Rekt е до... гиф на 100 съба, братле. Шугурец, сна на ново. Ама, майко, виж го бе, брат, той както са е, братле. Ама, братле, ти е 50 евро, брат, майко ми. Брат, напросто оставаме и тип играунд. Да знаеш, ти само ще гледаме. Е, тукато оставам, гайс. Гайс, е тук го оставам, мой човек. Ой, си ебал майката. И бах му майката, брат. Брат, ай стига! Чакай, че панах от столове, чу. Я не съм отравя, но чакай, бе, майка ти жи, б***е! Чакай, малко, ма! А, още един път, не съм ти избил зъбите! A few moments later. Само не взимай пак кръпът. Пак па ще ти взема. И от тук, ма. Аз ще взема, ще ти взема. Ти като на... И ще взема от тук. Чай, да догледаме Петров. Това е последната кутия идва нож, нали знаеш? Ами, се тук няма как. Не! Не, брат. Какво стана, бе? Не, призма отвори. Овса ще ми даде нож. Не, бе, брат. Браво. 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 Браво
Yellow, can you stop pushing, man? What is wrong with you? I'm not pushing, I don't know what to say, guys. Banana control and steals me through the smoke! Retard! Oh, тој се разрева? Да, бе, да. Да, бе, тој се разпака. Кажи ми честно, аз съм го мютал. Да, бе, да, разпака се. Къде да се лета, скоро? Гледахте с събо, бе, брат! Коля, такова го е, брат! Време му. Само спокойно, брат! Можеш да спусна! Убивай ти, дарувай ги! Може, ти, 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 най-добрия сам, брат. На лок! Умря! Маля, аз съм най-добрия, плантвам! Ела да вземе снайпера в питък му. Не мога, брат. Маля! Много съм добър! Маля! Брат, много съм тегав! Много съм тегав, брат! Хорхе, няма такова нещо, виж сега. Просто не съм загрял. Играя с много силни хора. Изнервям се. Ма не, то аз не мога разбера дали е приложението или кой е фурата е. Стига ли майка ти да ба? Че ти ***ката майча от тупа кой е фура? Прау! Опа! Какво правиш, бе, Оклюв? Защо? Аре, ги смазвам. Аре. И другия, и другия. Чакай на да играем. Да, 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 да. Това тук биска. Това биска. Стой до стена. Това чу колко е песен. Много бате, аз направо тук откачам, разбираш. Оптан underpass, underpass. Книгата майка, така. Ато отивайте бе, ато бе, ще ги изядеме тия бе. Къде, къде? Е, умря. Още един там. И то умря. Айде, айде. Тихо. О, един under. Stairs. Не, майко ще го закуля, брат. Ей, ужас, супер, да как съм. Най да се знае място е. Да, да. Посейва някъде, брат. Аз държам. О! Window, window! Брат, защо се намине с шота кера? Разберете, че аз съм просто твърде добър на League of Legends. О, тук някой май ме кемпи. Май вексъра от някъде да очаквам, а? Виша бе! Твърде добър на лига в Legends. Много голяма беля стана, гайзи, знаете. Аааа! Ко стана, бе? Ей! Ооо! Ко стана, брато? What? Faker! What was that? Съмайте го и той дочна! Това не е нормално, между другото. Аз си направих един бърз рекол. Фаст рекол, GG. Брокен чемпион остана на едно HP, он е и той му пуска лук и не умира този спич. И той е най-бързия на света, разбира се. И сега вземат барона, защото са... Спайкнем отново. Ще умра, брат. Успях ли но... Ааа, успях! Йес! Йес! Успях! What the... Оооо, мас! Ау! А
Айде, гледай сега. Сега флашка, ако имаше флашка да даде някой тук. Аз ще дам. Аре след флаш, смока. Три! Го! Зелен, помощ! Мадъвка! Да, бе. Как? Отдолу си един шорт. Ама защо? О, брат, това е най-малумното нещо. И мопо нарочно го изкроли. Той стоеше на балкон. Той стои на балкон и не скача, брат, и ме боква. Няма как, повече ти хирам да не изпълнявам. Ой, а чакай! Раз, два, три. Номер едно си ти. 4, 5, 6. Ти си добър шеф. Съжалявам.